Здравейте, приятели! В днешното видео ще играя отново на Roblox 9-та част и ще играя играта Draw the Logo from Memory. Като например, вместо да напишем Google, някой е написал Pupil. Adibas, например. О, майко мила! Аз съм малко зле с рисуването тук. И нека да видим какво ще стане. Извинявайте, забравих да намаля. Да нарисувам Facebook сега. Добре, само трябва да намеря точния син цвят. Я видим е тук. Окей, сега трябва да го отцветиме цялото. Давай. Отцветяваме, хора, отцветяваме и ще видим какво ще стане на гласуването. Така. Бяло мита. Чакайте. Сега трябва да го отцветя. Така, трябва да е най-хубаво. Не! Край. Окей, хора. Мале, какво е това Facebook лого, което направих, бе, хора? Майко мила. Пожелайте ми късмет, поне да съм на второ или на трето място, или на четвърто. Сега, хора, се започва гласуването. Да видим. Така, рунт 1. Аз си гласувам за моето. О, повечето гласуваха за моето. Айде, хора. Yes, това предпочитам. Другото изобщо не прилича. Добре. Така, сега... второто, защото малко повече прилича на Facebook. Другото е просто синьо кърче. То даже не е кърче. Така, искам моето да спечели. Гласувайте повече за моето. Хайде, хора. Какво стана сега? Последния рунд. Нещо бърна. Какво стана, човек? Нещо бърна. И кой е победителя? Хора! Аз съм победител на първо място! Гати! What? Хора, не мога да повярвам, аз спечелих на първо място. What? Yes, бе, ето ми е моята хубава рисунка на Facebook. Вау! Това, хора, е най-хубавата рисунка, която съм правил до сега. Facebook лого. Сега ще гласуваме за категория. Коя категория? Искам фуд, искам храна. Фешън ще бъде. Фешън. Я видим. Шанел. Как се рисува Шанел, бе, хора? Аз трябва да си припомня логото как изглежда. Така изглежда логото. Така. Сега ще се опитам да го запомня. Сега искам черен цвят. Не червен, искам черен. Как да го... Така. Защо? Аз искам да е черно. Така. Така. Окей. И сега отдолу ще се опитам да напиша Шанел. Но с по-малки буквички. Така. Така. Готов съм, хора.
Готов съм, това е от мене. Добре, ми то остават 70 секунди. Хора, я пишете в коментарите какво мислите за моето Шанел лого. Пишете в коментарите. Мисля, че добре ми се получи. Аз мисля, че доста добре ми се получи. Я чакайте тук. Я така да го запълня. Малко по-хубаво да изглежда. Така, ето тук да го запълня. Ево така. Окей. Ми хора, остават 30 секунди. Аз съм готов вече. И сега трябва да изчакаме да гласуваме. Така че, до след малко. Хайде, хора, започва се гласуването. Така. Бе, хора, ако пак съм на първо място, просто не знам, хора. Ще да се абонирате и да оставите по един лайк за моя в канал. Това. Второто. Другото е една червена черта. Това е нищо. Добре, я да видим сега. И нито едно от двете не изглежда, ама второто, айде. Моето е 100 пъти по-хубаво. Даже повече хора гласуваха за мен. Бе, хора, имам чувство, че ще съм на първо място. Айде, рунд 2, я да видим. Това избирам. Добре. Първото със сигурност отпада, изобщо не прилича на Шанел, изобщо. Така... Моето повече прилича. Моето. Точно така. Ще гласувате само за мен. Точно така. Последен рунд. Гласувам се за моето, да спечели, хора. И сега... И кой е победителя? Аз съм пак победител! Мале хора, аз съм пак победител. За втори път съм на първо място, хора. Още не мога да повярвам. Пак съм на първо място и това е моята втора най-хубава картина на Шанел. What? Гати, хора, днес имам някакъв уникален късмет. Уникален късмет имам. Айде пак ще гласуваме там за някаква категория, я да видим. Искам гейминг. Искам гейминг да бъде. Гейминг! Айде, гейминг ще бъде. Я видим сега, хора, какво гейминг лого ще правим. И... на PlayStation. Окей. Така. Аз забравих как изглеждаш. Мале хора. Мале. Сега си спомних как изглежда. Така. Сега. Тук хора май ще загубя, защото PlayStation лого никога не съм правил. О, майко, господи, какво е това, бе, хора? Не, много дебел. Малко по-тънко да бъде. Така. Бързо, че имам 70 секунди, хора. Така. Мале, аз изоставам. Моля!
Кой ми го премахна? Кой ми го премахна? Ах, вие! Хора, някой ми го премахна. Не искам червено, искам черно. Така, бързо отцветявай, не ме интересува какво ще става. Така, давай. Мале хора, имам 30 секунди. Аз няма да успея. Със сигурност няма да успея. Тук хора според мен ще загубя, защото... Еми хора, това от мене. Остава 10 секунди. Доста зле ми се получи. Чайте, ще напиша тук PC, PlayStation. Готово, написах PC. И това е. Сега ще видим хора какво ще стане, но аз имам чувство, че ще загубя тук. Тук хора имам чувството, че може и да загубя. Айде, гласуваме сега. Така, я да видим. Рунд 1. Тук не знам. Първото, айде. Добре. Първото малко приличаше. Второто, айде. Така, я да видим. Айде хора, още малко и видеото приключва. What? Което първо? Второто, айде. Че малко прилича. О, не би... Някой е направил 6-7, моето гласувам. Това изобщо не е PlayStation първото. Това си е просто 6-7, брат. Така. О, рунд 2. Второто мисля, че повече си прилича. Да. Първото е синьо, а трябва да е черно логото. Моето ще гласувам. Мисля, че е по-хубаво, нали? Не, моето отпадна. Нищо. Добре, приятели. О, последен рунд. Това избирам. Айде, това избирам и видеото приключва. И and the winner is... Кой е победител? Това. Gamer 38TR. Браво, брат. Да си жив и здрав. Добре, приятели, това беше клипчето. Ако ви е харесало, лайк, сабскрайб, камбанка и пишете в коментарите, ако искате отново да направя клипче на тази игра. Отново. От мене, приятели, чао. И вижте сега двата ни трейлера за новият ни сериал Хора попадат в бар. О, брат, много студено бе, защо трябва да излизаме навънка? Ох, не знам. Просто не знам и е адски много тъмно, брат. Брат, коя е тази дупка там? Там аз съм чувал, че като влезеш в дупка, ще сънуваш нещо и ще става много добре. Дай, да влезем. Ох, не знам, брат. Дано да не стане нещо лошо. Чакай, аз да се приготвя. Мале, брат. Честно ти кажа, не съм много сигурен да излескачам в тази дупка. Брат, много хубави неща ще се случат. Дай по-добре. Айде. Сигурен ли си? 3, 2, 1, Очаквайте! На 7 февруари Чисто новият ни филм, който се казва попадат хора в бакрумите. И този филм ще има много кошмари. И смешен, и забавен. Така че очаквайте!